Менюто «Опции за копиране» ви позволява да изберете конкретно, кои звуци искате да копирате на вашия сет. Нека започнем с нов празен сет. И нека заредим втори сет. Избираме менюто «Опции за копиране». Тук ни се предлагат различни опции. Това са стандартните настройки. Този раздел ни позволява да изберем кои звуци да бъдат копирани от избраните канали. Например, ако не искаме да копираме бас звука от ритъма, можем да го изключим и сега бас звукът няма да бъде копиран. Следващият раздел се отнася до звуците на Keyboard Set. Можете да изберете кой STS звук да бъде копиран. По стандарт, те са деактивирани и звуците на keyboard set не се копират. Друг избор тук е да определите дали искате да копирате звуци, които са миют. Това е полезно, за да се избегне пренатрупването на юзър банки с неизползвани звуци и да се предотврати запълването на паметта от ненужни семпли. По подразбиране тази функция е активирана, така че Mute STS звуци не се копират. Следващият раздел се отнася за звуците на пад. Ако искате, свързаните път звуци, в ритъма да бъдат копирани, ще трябва да ги активирате. Следващият раздел навлиза още по-дълбоко в ритъма и ни позволява да изберем дали искате да копирате определени звуци от определени вариации. Например, можем да изключим всички вариации на интро. И сега всички звуци, използвани в интро, няма да бъдат копирани. Разделът Keyboard Set също ви позволява да изберете кои звуци искате да вземете, когато копирате от друг сет. Можете също да изберете да не копирате звуци, които са миют. Същото въжи и за раздела Pad. Тъй като Pad използва само един звук, ние имаме една опция, за да определим дали искате да вземете звука, когато копирате Pad. Разгледахме менюто Опции за копиране. Това беше всичко.